Здравейте, радвам се да се запознаем, макар и задочно, чрез това видео. Здравейте, Диана. Здравейте всички членове на нашия екип. Аз съм сравнително нова в Атоми, но мога да кажа, че имам 10 годишен, вече твърдо 10 годишен опит с корейската козметика. И в последните 2-3 години, ако не се лъжа, но във всеки случай 2 години и нещо, а, за първи път чух и продължавах да чувам името Атоми отново и отново от Диана Делева, с което ми е много приятно да се запозная, макар и все още задочно. И в края на кращата реших да опитам и този бранд. Така, искам да кажа само, че като човек, който обича козметика и парфюми, аз се отнасям много критично към всичко, към което въобще реша да пробвам. Така че в моето видео няма да видите нещо, как да кажа така. Личи си, когато хората наистина искат по някакъв начин да кажат, че са много доволни, но се получава малко изкуствено. Просто в моето видео аз ще споделя нещата така, както аз ги виждам и чувствам. Значи, днеска получих своята... Да започна малко по-отдалече. Направих поръчката си от Атоми Турция, тъй като в момента аз живея тук. И хубавото, това, което най-много улеснява е, че има сайт в Турция, от който човек директно може да си купи. Разбира се, след необходимата регистрация, чрез която всички преминаваме. Направих поръчката в петък и понеделник, т.е. днес тя вече е тук. Аз не знам кога ще видите видеото, но просто като време, нали, искам да ви кажа за отрицателно време, може да се каже, че е дошла. Така, просто уикенда трябва да се поизчака. За мен това беше доста така нетърпеливо време. Както и да е, важното е, че продуктите са тук. Какво поръчах за първи път? Страшно много неща исках да поръчам, но поради разбираеми причини не всичко е необходимо и възможно да се поръча в момента. Така, поръчах една добавка. Най-вече това е витамин С, защото хубаво е през зимата и по принцип човек да си набавя витамин С, както всички знаем. Затова реших първо да взема витамин С. Но тъй като аз в началото казах на видеото, че съм доста критична, от няколко сайта едновременно събирах информация. Тоест от Атоми Турция, от Атоми Русия, от Атоми Америка, Global и Великобритания. Има някакви малки нюанси. Сега, къде точно, примерно в турския сайт, не мога да разбирам абсолютно всичко, защото все пак е необходимо едно добро владене на езика. А там не всичко може да се копира и после пейсне на Google, тъй като е готово като GIF файл, т.е. снимков материал и не можеш всичко да копираш, за да точно да си преведеш, макар и да разбираш нещо. Много изчерпателна информация намерих на някои от останалите сайтове, тъй като аз мога да кажа все пак, че много добре наистина разбирам английски и руски. Просто ми се налага да общувам всеки ден на тези два езика. И въпреки, че понякога изпитвам известни колебания да се изразя максимално добре, мога да кажа, че съм на много добро ниво. Какво исках да кажа? Значи, 2 дена след като се регистрирах, аз сега тук малко се отвличаме. Ако искате, идете напред във видеото, но просто аз трябва да кажа и държа да кажа това, че 2 дена след като се регистрирах, аз вече си набелязах кои продукти искам предварително от видеята на Диана Делева, за което много благодаря. Тя показа някои от продуктите и аз оттам си ги харесах. Но, все пак, за да реша дали да ги взема или не, аз исках да проверя на тези сайтове какво съдържат, какво Атоми говори със своите продукти и също така от странични източници исках да разбера, да получа коментари, не просто от хора, които са в компанията. Аз срещнах много положителни коментари и това, което видях като съставки във всички тези продукти, и особено в първия, който вече споменах, че съм взела витамин С, на мен всичко това много ми хареса. Обожавам, когато продуктите са не просто висококачествени, но имат и хубав и логичен подбор на страшно много естествени и полезни съставки.
И така, вече казах, първият продукт е така добре известния за всички ни Atomy Color Food витамин С. Още не съм го опитвала, но вече го разопаковах и изглежда по стандартния начин, както всички. Все пак това е продукта на Atomy, който вие вече знаете по-добре от мен. Аз за първи път още. Това е моята най-първа поръчка. Така, 90 сашета. Въобще невероятен състав. Просто невероятен. Всичко това много ми харесва. Ето има екстракт от тиква, от мандарина. Има колаген първи тип. Макар и само първи тип, но все пак има колаген в него. Има куркума, коензим 10, кетен, манго. Много неща. Това ми харесва страшно много, но трябва да започна вече да го пия. Живот и здраве от утре. Искам да покажа нещо интересно, което наистина ме впечатли и ми хареса. Така, един от рекламните материали, но колко да е рекламен, чанта, която наистина така ми грабна вниманието. Веднага прави впечатление, значи съвсем първото вече, което видях е, че знаете, тя прилича много на чантите, еко-чантите, които се продават в duty free и случва ми се един-два пъти да купувам. Мога да кажа, че материала на тази чанта е много висококачествен, плътен. Хареса ми в детайли как е направена. Просто всичко е изрядно. Не нещо, което набързо и за няколко евро, нали? Т.е. набързо го шият, правят и за няколко евро продават и някаква щампа. Това не е щампа. Погледнете, това е бродерия на машина. Просто един качествен продукт. Дори да е кочанта, то тя е толкова издържана и хубаво направена. Тук даже има джоб. Така доволно големичък, за да може да се сложи нещо вътре, примерно телефон, голям телефон. Това. Така, има две дръжки, но има една, която остава за носене през рамо. Наистина много здрав и плътен материал. Хареса ми. Бих си я носила от време на време. Да, защо не? Разбира се, много бих си я пазила. Много хубаво качество. Харесва ми. Верно, това не е козметика, рекламен материал, но все пак. Така, следващия продукт, който реших да взема, това е крема за ръце на Atomy, който е 300 мл. Можете да държите при себе си на бюрото, когато работите, да го ползвате от време на време или въобще където и да е. Увлажняващ крем за ръце и ногти. Не просто кутийката е симпатично, но съдържанието просто... знаете, още от първия път, когато намазах ръцете, на мен ми хареса не само парфюмната пирамида на този парфюм. Тоест, производителят показва парфюмна пирамида. Тоест, аромата му е като на парфюм. Той има върхни, средни ноти, така наречена сърцевина и базови ноти. Всичко това, значи за любителите на парфюми, всичко това може да се проследи. Просто то се усеща в момента на нанасяне. Но на мен какво ми направи впечатление? Първия момент, просто най-първата асоциация за аромата беше на Cool Water Давидов. И макар и сам по себе си Cool Water Давидов, най-първия, който е, класическия, макар и да е малко по-рязък като начало, това все пак е парфюм. Но тук много напомня по морските и по плодовите ноти. Напомня. После става някакъв лек, такъв деликатен аромат, но има една мекота, която, значи, ако ръцете ви са били сухи, много сухи, така, има, примерно сега, този сезон е нормално на някои места кожата да е по-груба, понеже все пак студ, сухота, ние си мием ръцете все пак. И това, което ми хареса, е, че просто той почти веднага омекотява, увлажнява, няма такова чувство на претърпване и дори тези зони, в които е имало така леко изпръхнала и доста изпръхнала кожа, нали, при всеки различно, има там също някакво успокоение и смягчаване. До тук с моята критичност. Продуктът наистина си работи.
хареса ми не само, нали, и опаковка и как работи, но хареса ми и тези малки детайли, които просто трябва една доза излишно усилие, така, нали, допълнително усилие да се приложи, за да може да се отвори. Примерно не е лесно, не може лесно така да се, как да кажа, да го закачиш, да го отвориш и да се разхити така продукта. Харесва ми, да, пробвал го вече няколко пъти и ще продължа да го ползвам, но го държа в кутия, просто за да го покажа във видео. Следващият продукт, който вече също ползвах, просто не се издържах, няма как. Това е на Atomy олиото за коса комплексно. Значи Atomy имат също така някаква есенция, някаква казвам, защото не ми е известен този продукт. Този го получих днес, отворих го. Да. Мога да кажа, че наистина е страшно лек и веднага започнах да го сравнявам с всички продукти от този вид, които през годините съм ползвала. Значи, BioOil, което има българското, вероятно много хора си го спомнят, сленено семе. То е доста гъсто. Какво друго? Олио, което е за коса. От тези олия, които всички ние знаем. От Avon. Колкото и за нас да са леки, до момента, до който ние започваме да ползваме този продукт, това просто е най-лекото олио, което въобще има за коса. Продуктът е толкова фин, деликатен и толкова лек, че просто знаете, дори за хора с много дълга коса, той мъничко, просто съвсем мъничко човек да вземе, той на много голяма повърхност на косата се разнася. Разбира се, не е хубаво да се прекалява, но ми се струва, че не може да се прекали с него, защото когато аз го нанесех на косата си, появи се един такъв нормален здрав блясък. Не някакъв блясък, примерно като на олиото за Avon за блясък, който лъщи, буквално лъщи. Не, тук има усещане на един такъв не на филм, който блести върху коса ме и го запечатва, на някакъв много деликатен, здрав блясък на косата. Тоест нищо излишно, но много естествено и натурално. Също така аромата му е много лек, деликатен, но доколкото разбирам, той също е съчетание от няколко естествени масла, които сега не мога да повторя, но си спомням, че имаше арганово, авокадово. По-нататък ще проверя пак, за да си ги припомня точно кои са. Но това, което аз видях като ефект от първия път, на мен наистина ми хареса и това, че то е много леко, също е вярно. Изключително леко масло за коса. Изключително леко. Другото, което ми хареса, че особено се препоръчва за сухи и увредени коси. Увредени, особено и за коси, които бъдисваме, изсветляваме и така нататък. Хареса ми този продукт. Хубаво е естествено да се види в разстоянието, във времето, как ще продължи да работи. И като сме на вълна коса, следващите продукти, които взех, това е така популярния вече сред вас, за мен това е първи път, комплект, който е за грижа за косата. Така, в Турция по принцип в Atomy има тези два продукта за грижа за скалпа, но има и други, които обаче в Турция не са налични поне до момента. Затова аз направо си взех този комплект. Така, шампуана, балсама, шампуана с кана, авокадо, биотин, т.е. извинете, шампуана е с ним, арника, шикакай и балсама е с кана, авокадо и биотин. И двата са половин литър. Така, няма да ги отварям, защото по принцип, вие знаете, че всеки продукт има си определена дата, до която той има трайност, но има също така и един знак тук, който е много важен и не трябва да се пренебрегва. Така, едва ли... тук е написано, че след отваряне в срок от 12 месеца трябва да си оползотвори. Аз едва ли ще го оползотворя за 12. Мисля, че за много по-кратък период от време. Но все пак хубаво да имаме предвид, че не е добре да отваряме опаковките
да ги разпечатваме, защото това вече е някаква предпоставка за по-бързо съкръщаване на живота на съответния продукт. Затова сега просто се въздържам. Още не съм го отворила, не съм го отключила, така да кажем, от тук. Искам да знам как той мирише и просто при първа възможност вече ги буквално в банята и ги използвам. Така, какво искам да кажа? По отношение на ключовата дума Scalp Care, грижа за скалпа, тези два продукта, тази линия, много ми напомня на, сега ще кажа, това не е реклама, просто сравнявам, Dang Jimmy. В последните няколко години тази марка, доколкото си спомням, не влезе в България, но в Турция има отдавна, така от доста години вече, и аз мога да кажа, че съм ползвала не само шампуан, балсам, но и имаше една специфична маска, която беше също толкова голяма като тези контейнери и тя беше именно за скалп и коса. За мен тогава това беше първи път, в който се изблъсках с продукт за коса, който е за скалп и коса. Терапия. И неговия лист със съставки беше толкова богат. Толкова богат. Какво ли нямаше вътре. И аромата беше много специфичен. Самия продукт беше като не просто маска, ами такъв един крем, който просто, знаете, ухае на билки, направо на всички билки на света. Така, ингредиентният му лист беше нещо подобно. Огромен, почти на целия гръб на продукта. Маската беше в сребърна огромна бутилка. За мен тогава това беше нещо внушително, защото аз за първи път ползвах този продукт и бях ужасно доволна. Просто качеството си е качество, а при корейските продукти качеството е особено високо. Така, моите очаквания са тук да получа нещо подобно, ако не и още по-добро. Не съм ги ползвала, смятам тази вечер да ги използвам вече. И евентуално след това ще се снима видео на моя канал и ще споделя вече впечатлението си от употребата им. Следващия продукт, козметичен, но вече грижа за кожата, е от серията Atomy Absolute. Това е така известната вече за вас ампула, известна в цял свят, синята ампула. Но аз взех само ампулата. По принцип е хубаво да се вземе целият комплект, всичките стъпки, но тъй като в момента имам друг комплект, който използвам на Миша, аз просто обичам много корейска козметика и това са първите въобще, които идват при мен от Atomy. Затова аз просто сравнявам, защото аз имам база, с която да ги сравня от виждате, най-хубавите наистина корейски продукти. И при Миша, и в другите брендове, и в Atomy виждам, че има няколко стъпки и наистина хубаво е не само ампулата да се вземе, но при възможност, живот и здраве, целият комплект. За всеки един от нас е добре това. Или Atomy Absolute, или Atomy Fame, там вече зависи който каквото си избере. Така, значи аз взех ампулата. Какво ми направи впечатление в първи момент, когато я докоснах, че тя се отключва и заключва. По принцип няма такова нещо в другите продукти. Готов си е продукта, натискаш, т.е. набира се вече средство, отваряш, използваш и така. Но тук това е много интересен детайл, просто това вече навежда на мисълта, че самите създатели, производители не мислят само за самия продукт вътре, но мислят и за опаковките технически, как да бъдат удобни и не само удобни, но и обезопасени. Спомням си даже в едно от видеята Диана Делева показа един крем, чието ръбове бяха много деликатно изрязани и заоблени. Ето това е вече мисъл за клиента и въобще и удобство, и комфорт, и безопасност. Тук е същата работа. Така, ампулата не съм използвала. Надявам се да започна да използвам, но от друга страна ми се иска да я използвам заедно с крем. Или поне с лосьон. Така че още малко става да изчерпя продуктите, които използвам в момента и искам да използвам ампулата с поне крема или лосьон. Крема, разбира се, е много
много по-добро като вариант, ампула и крем. Така, чувам, виждам, изучавам различни видеа, коментари, статии и така нататък за всички тези продукти, по-специално за тази ампула. И всички от тях са, почти всички, 99,8% да речем, са позитивни. Така, надявам се, че и в моя случай това ще бъде така. Все пак това е един от продуктите, който аз започвам да ползвам от бранд от корейска козметика, с който аз сега буквално получавам, така да се каже, съприкосновение, първи впечатления. И също така след това ще запиша видео на канала си, в което ще споделя всички тези мнения. Честно казано, просто искам вече да започна да ги използвам, но вероятно ще взема и крема. Така, последният продукт, който взех, той е наличен в турския вебсайт. Той се продава така, 2 бутилки. Той е два вида, за кухня и за баня. Аз взех този, който е за баня. Така. Не съм го отваряла още, не мога да кажа как ухае, но предвид на това, че все пак е почистващ продукт, някак си не е много разумно да се отваря и да се мириши, все пак това не е парфюм или козметика. Но това, така да кажем, изчистваш козметика. Козметика за баня. По-деликатно да кажем. Това представлява комплекта. Не съм го пробвала. Всяка бутилка е 600 мл. Има си помпа вътре. След приключване на едното шише, логично тя се слага на другото и така. Чувала съм и за него много хубави, и за този комплект много хубави отзиви. Лично аз и сега нищо не мога да кажа. И надявам се времето да покаже. Времето и използването на съответния продукт. Така, надявам се това кратко ревю, запознаване с продуктите, които са в моята първа поръчка от Atomy. Надявам се то да е било полезно. Надявам се също така да получа коментари във вид на съвети, във вид на впечатления, защото това считам, че е наистина много полезно, когато хората си споделят информация и също така и може би някои съвети, защото все пак има хора, които вече години ползват Atomy и аз не съм от тях. Аз сега започвам да ползвам Atomy, но корейска козметика, аз пак казвам, ползвам твърдо вече 10 години. Моите впечатления са изцяло положителни, позитивни. Надявам се и с Atomy да бъде така. Те вече са, поне от това, което до момента съм отворила и пробвала, именно крема за ръце и маслото за коса. Така, това е моята първа поръчка. И така, добре, почвам да ползвам. Аз вече започнах. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да е било интересно. И така, успех на всички ни в Atomy. Всичко най-хубаво!